Здравейте, ютубери, ние сме геймерите и сега ще оцеляваме в моят сервер. И нека да съберем дърво, в момента сме с Kit Tools. Чакай, аз нямам нищо. Напиши Kit Tools. Не остави. Добре. Ей, тук виждам дърво. Ей така, Kit Tools. Къщата ни под земята или отвънка ще е? Но естествено отвънка. Хубаво. Да знаете, един участник в нашата група е момиче. И това е Крисия. И има още една участничка, Дона Вагдона, но тя не е в скайп. Стига бе! Ами ти спри да я удряш. О, пилета ще ги бил. Така, виждате, че сме близо до Джунгъл Байом. Аз ще събирам джунгъл. Така, събрах дърво. Къде сте? Аз съм си джунгъл бел отпред. Добре, търсете прасете или нещо във вид на храна. Имам две пържоли. Не, пет пържоли и две пилета. Хубаво. 3 кафяви гъби. Чакай, сега ще събери малко червени за суп. Ами, като няма. Има нещо червени, или това не са червени. Така, събирам още дърво. Аз събирам още храна. Ето, имам червена гъба. Ами аз виждам вече. Вземи ли? В далечината са. Тук виждам кокошка, ще я убия. Амбулка. Така. Събираме ли още дърво? Не, май не ни е нужно. Кое? Дърво, аз имам 2 стака и 52. Добре, сама аз ли се загубих? Портни се, нали има тъпа? Да, прав си после. Дали малко пясък за стъкла? Да, изцяло това е моят сервер. В смисъл, в момента сме на survival и оцеляваме. Да, да. Може да взръмте. Не се бърте там. Добре, така сега ще съберем малко камък. What the fuck? Не е нужно вече към това при мен. Сега събирам камък. Намерих нещо като мина. Събираме ли глина? Може за тухли. Да, ама се римува се намеря мина, да събирам ли глина. Айрон? Обучи! Граната. Учи, болят му ушите. По принцип, бучи, ние чуваме един ужасен шум, защото сме на слушалки, а тези слушалки увеличават 100 пъти този звук, който в момента чуваме и знаете, в момента главата ми канти. Никога не бих повярвал, че сте го казано. Мразя факта, че имам оригинални. Аз обичам този факт. Тя е с оригинални на Beats, аз съм с оригинални на Philips слушалки. Едните са някъде към 100-200 лева, другите са към 600. Beats. Слушалките на Beats са 600 лева, някъде там, нали? Да, само си. Тия моите са на Philips са някъде към 200. И с 300 метров кабел. Да, видях днес. Да. Така. Бученето спря. Не съм. Хора, добро утро. Как сте, госпожо Дирт? Госпожо Дирт. Портни си до мен. Ами не мога сега да събирам глина по най-гадния начин. Добре, Венци затвори ли? Ай да, ако е хубаво.
А не е затворил, заглушил е просто. Ето го. Сега съм покусил. Не ме прави. Ще изям една ябълка. Хочу мрачи. Сега ще събера малко камък. Така. Но при положение начин снимаме. Що си чувам двойно? Съм там. Да, си чувам двойно. Ало? Еко, Да. еко. Ало, бучи! Знам, Да, защо се чувахме така? Двойно. Да. и хора утре ще купа слушалки, ще се оправи. Добре, значи, ако снимаме и, например, на Крисия изпре нета, защото тя е на флашка. Нали си на флашка? Да. И може да изпре нета, и така че... Да. Не се тървозет, ако ме няма. Тя билета. Все пак аз съм една от най-важните от групата. Да, бе. Има... Освен на къща. Аз почвам да правя къщата, само тук ще изчистя малко. Аз събирам глупостите. Добре. И ще направя къщата и ще спра клипа. Това ще е първата част и ще има още доста. И другия клип може би ще участва вече и Дона Вахдона. Споменахме за нея. Бах. Имам 4 айрон, не, 8 айрон. Това е равно на 3 меча май, нали? 8 айрон е равно на 1 меч. Чи чуваш ли се? 8 айрон е равно на 3 меча, бе, казах. Добре. 3 айрон меча за всеки. Аз също се по един остава. Защото... Защо ме копираш? Това ми е миналата къща, така ми беше. Сори. С какво дърво сте го правили? Аз най-нормално. С лак. Добре, аз взимам и от това от джунглата. Добре. И какао взимам за всеки случай, никога не се знае. Ако намерите овце, смисъл, събирайте вълната. Любо, нали направо като сложи новите слушалки с микрофона, ще ти разстава. Ако имаш букса за да сложиш ти слушалките и букса за микрофона. Ще видим утре, ще си купам, ще ме чуя. Хубаво. Да, няма да бучи кеф. И сега ще стърпите нещо. И да, и в момента бучи, защото той е на лаптопа. Знаете, че лаптопа бучи повече, защото микрофона е вътре в него. Лаптопа... Да, аз съм на лаптоп също, но не бучи, нали така? От мен бучи ли? Не. Това е по-хубав, че много бързо. Мой геймерски затова. Така се да, ето вижте колко FPS съм бе с 70. Тук що съм забелязал, че навънка е нощ. И да, вижте съм с максимум настройки. Пак не цепи. Елате ви дам храна да е по-рано. Сега правя къщата. Добре. Правя. Така, ще направя къщата. Крис. Клиента, става ли да се лишиш от Iron Mage, за да направя Iron Kirk? Не. Така, след малко гледа портвай се, защото спирам клипа от първата част и ще почнем втора. Толкова бързо ли спираме? Ами да, защото конвертирането знаеш, че е малко трудничко. Да. Iron Mage, бе. Чакайте, тук ще намерих и нормален айрон. Добре, отказвам се. Де ли му? Да. Айде, отказвам се, вземи ти айроната и моя айрон меч. Хубаво, айде правя пода и спирам. Iron Mage вече. Да, ама след малко чакайте мече и аз трябва да дойда. Портвай се, айде. Портвай се до Венци или до мен. Чакай, че намерих още малко айрон. И истинските имена са ни, аз съм Любчо, той е Венци, а тя е Гленда. В смисъл, тя не е българка. Защо всеки път трябва да го казвам? Защото си личи. Ще събера малко. Или ако не сме казали, ще се подиграват в клиповете, че не можеш да говориш, а сега като сме казали... Коментари. Да, ще пишат каква та не може да говори. Български
Сещаш се. Бенчи, ти това ми го казва, знаеш откъде съм. Не знам откъде си от Италия. Дори не знам откъде съм. Айде, идвай, Гленда, портвай се. Аре, ти чуя. Ладно. Чак как се казваш, че не ти знам? Ама направо не отискаш. Л и таб, Любохай. Добре. Айде. Знаеш, ти каза ли, че това е PvP сервер? Да, това е PvP сервер и... Да. Тъпа, yes. Така. И аре да влизаме в къщата. Новата ли къста? Да, айде. Чакай. И това беше от нас. Ние бяхме геймерите. Добре, айде спирам. Ние бяхме геймерите. И казвайте чао. Чао, чао. Чао.